Граждани, приятели, общественици, членове на историческо дружество Осогол отбелязаха 33 години от гибелта на алпинистите Людмил Янков и Стоян Наков. Двамата трагично загиват през 1988 година по време на тренировачен лагер под връх Камилата в Рила. За Людмил Янков може да се каже, че е най-добрият алпинист сред поетите и най-добрият поет сред алпинистите. Пред паметника на алпиниста в Кюстендил бяха цитирани стихотворения, написани от него, както и бяха споменати част от неговите подвизи. Людмил Янков беше един прекрасен поет и алпинист. Човек, когото обича всеки един от нас. И никой няма да забрави неговия подвиг, неговото дело, което той сътвори в Еверест. Един човек, който мечтаеше, бленуваше и сънуваше този връх. Венци и цветя бяха поднесени на паметника на улица Людмил Янков от областният управител Виктор Янев, кметът Петър Пълнов, заместник кметът Светослав Василев, заместник председателят на Общинския съвет в Кюстендил Чавдар Ненов, политически партии, граждани, граждански сдружения, организации, роднини и приятели. Изключителни мъже, неповторими сърца, самоотверженост, всеотдайност на всяка крачка. Това са героите, както на миналото, така и на нашето съвреме. Дано да имаме поне частичка от техните сърца и от техния дух, за да запазим България и да съхраним поколенията. Светла им памет. Това са хора, които не трябва да забравяме първото. И биха най-добрите мои приятели, особено Стоянч. Катерили сме заедно. Всичко е казано. Какъв пример трябва да вземе малото поколение или сегашното поколение от тези две личности? Еми, те и двамата просто подаряваха на другите своите мечти. Това е. Алпинистът Людмил Янков е още помнен и обичан в Кюстендил, където е живял и работил. Обявен е за почетен гражданин на града. Улица и писта в планина Осогово носят неговото име. А близо до дома му издигнат паметник. В града има и музей на алпинизма, където може да се види раницата, с която е бил на Еверест. Янков показва, че не знае какво значи предел на човешките възможности, когато изминава 1330 метра при минус 40 градуса по най-трудният маршрут, известен като жестокият път към Еверест. Но за жалост не стига на време до другаря си Христо Проданов, който остава завинаги на Еверест и в историята на алпинизма.